Алармата вече прозвъня. На 8 септември – кървава луна, на 21 септември – слънчево затъмнение. Бог предупреждава човечеството, денят му наближава. Днешната кървава луна и слънчево затъмнение не са просто астрономически явления, това може да е последното предупреждение за твоя живот. В историята винаги, когато се появява кървава луна, следват земетресения, войни, епидемии и сериозни социални вълнения. Наистина ли това е просто природно явление или Бог предупреждава хората, че денят му наближава? Библията предсказва това отдавна. И ще покажа чудеса на небето и на земята. Кръв, огън и стълбове от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина. И луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. Кървавата луна не е просто космическо явление, тя е Божие предупреждение. Тя многократно звъни като аларма, за да предупреди човечеството, денят на съдбата наближава. Бог казва: бедите произлизат от мен и аз ги уреждам. Ако не покажете добро пред моите очи, няма да избегнете страданията. Последен съвет: пред неизбежните бедствия, какъв е пътят на човечеството? Как можем да се спасим в трудностите? Ако ти и твоето семейство желаете спасение, напишете в коментарите Амин и се присъединете към нашата безплатна православна група за учение. В Божието Слово ще намерите единствения път за спасение и защита по време на бедствия. Не забравяйте да споделите това важно послание с всички, които истински обичат Бог и искат да споделят Неговата истина. Бог вижда вашите добри дела, а ангелите действат.